В света има три типа хора. В ските има три типа хора. В инвестициите в пазара има три типа хора. Първите са тези, които никога няма да опитат. Тези, които ги е страх да опитат нещо ново, които не искат да положат минимално усилие. Но за тези хора няма да говорим в това видео. Вторият тип хора са тези, които са достатъчно, за тях е достатъчно малкото. Те не искат много. Не искат дълбок сняг, не искат големи печалби. Те се радват на 10 см сняг на пистите, на 10% печалба от ETF-ите. Те се радват на малкото. Не могат да положат много усилия, но полагат някакви. Но това са типа хора, които нямат амбиция да стигнат върховете. Третия тип хора в ските, в живота, в пазара са хората, които искат да положат усилия, хората, които искат да стигнат до върха, да се наслаждават на най-хубавия и най-дълбокия сняг, да се наслаждават на най-големите и най-дебели печалби и като цяло да се наслаждават на живота. Вие кой тип хора сте? Хората, които искат да стигнат върха, тези, които се радват на малкото, или тези, които изобщо не искат да видят сняг?